място. И нещо сме в България. Да. Ето. Аз съм Ецо. И днес ще ви разведем в този сървър. Да, ето го спаун. Пребийте го! Пребийте. Да, чакай сега. Да разведем и спауна. Чакай, ти развежда и сларпове. Ето го спаун. Спаун е така. Ето тук ги спаунва. Тук има, пишете Warp Run. Има ето тези китове, само Kit Start. Kit Start ви дава... телепортва до Warp Run. И ето тук ги разглеждате. И може да си купите примерно Warp Titan. И за той ще ви струва 24 лева с SMS. Добре. Ето... И той ще ви стои за 3 месеца. И може да напишете примерно Kit Start. Да, ето го Kit Start. Тези неща. Ето тук има... Чакай малко. Ето тук има Warp Chest, Finder, Event, Force, Labyrinth, Nether, Parkour, PvP, Rank, Snake, Tombola, Trade, Wild и YouTube. Ето, Warp Event. Ето това. Сега ще ви покажа какъв е Warp Event. Разбира се, Vault няма. Warp Event. Тук пише волтове. Те са всяка събота и неделя от 7 или от 8 часа, да не ви изложам. И сега отиваме на спаун. Или 9 часа. Да. Чакай и аз да покажа къде се произвеждат евентите. Произвеждат, аз нещо се бъркам. Провеждат евентите. Но вижте колко много хора има. Има 52 човека. Да. Форс, я да видим Warp. Форс на бързичко трябва, понеже трябва да съм бодър за утре. Да. Да. И без това е достатъчно късно. 11 часа. Тук са евентите. Да, че е 22:53. И ето тук за тази линк почва PvP-то. Но аз няма да отида там, защото сигурно ще ме убият. Но мога да се оставя на чешетата в Ender и да ви разведа и там. Точно така ще правя. Ето го лабиринта. Сега ще отидем на Warp. Nether. Сега ще скочим в дупката да ви я покажем. Ето го Nether, след това е PvP. Не. Ето това е лъжа ви. тук. И тук също има PvP. Да, тук натам е... Може да се чупим. И ето мен на отдиха. Ако отидем на Warp Wild... Ще беше... Не. На Warp Wild... написа съм грешно. Ще отидем на Survival. И оттам пак е чист Survival. Това е паркура. Тук в джунгъл. Няма... какво става бе? Да, ето тук някой написал за най-добре. Намете си лодка и продължете само да плавате. Добре. Тук е PvP-то. И тук също има PvP и можеш да строиш, само че няма рейс, което е голям проблем. Добре. Сега ето тук пишем Warp Rank. Това е следващият Warp. Да видим какви ранкове има. Все пак той каза, но и аз да се видим. Има Warp... не. Има... VIP 240... Ето тук вече почвам там. Elite. World, Legend, Titan и да. Това е най-скъпият ранг. Добре, аз ще ходим на Warp Snake. Ела на Warp Snake, защото иначе се прекъсваме бая. Да. Защото, да. И няма да се получи хубаво, но карай. Ние ще снимаме също така и на League of Legends и на CS 1.6. И ето това е Warp Snake. Warp Snake, ако не знаете, е, че админа почва да прави джъмп, който го измисля на мига.
и той дава определено време, за което може да отидете до там, където е Уилфрил и после почва да чупи от началото. Това е Ларп Томбула. Виждате. Да. И сега стигам на спаун, защото не ми дават да спам повече от 10 минути. И ще свършим екипа. Аз все още не. Другия клип може да бъде или на CS 1.6 Warzone в сервер Brutal. Това е Warp Trade тук. Или може да се трейдват неща. Може да бъдем в на League of Legends. Там също не сме кой знае колко се развили, само че ние започнахме да играем от много скоро и ни харесва играта и много сме се запали. И ето го и Warp Wild, тук е чисто survival, тук е строено, не знам защо са го направили така. И сега отиваме на последния Warp YouTube. Ще си взема нещата. И ела след малко да завършим клипа. Тук го Warp YouTube. Да. Ето тук има момиче. Добре, айде да завършваме, че вече ме притеснява малко. Да, ела на спавна да свършим. Къде си? Къде си? Ето те. Чакай сега. И пак на крафтинг тейбълите, където почваме там свършваме. И това ще е. И да, и довиждане до другия път. И